Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Стилян Георгиев се интересува от начина, по който Виетнам успя да изпревари Холандия в организирането на Гран-при. Как в крайна сметка азиатската страна стана по-желана за Формула 1, отколкото Холандия. Вече над 50% от състезанията са извън Европа. Това ли ще е тенденцията, която ще наблюдаваме в бъдеще? Значи, Виетнам успя да изпревари Холандия в подписването на контракт за домакинство за Формула 1. Аз си мисля обаче, че съвсем скоро Холандия също ще подпише своя договор и Зандвоорт ще получи отново домакинство на надпревара от Формула 1, защото в крайна сметка много активно са се включили много голяма част от холандските компании, от управлението на държавата и така нататък, тъй че там също ще се върне съвсем скоро състезанието заради феномена Макс Верстапен и заради желанието пък на най-малка част от хората във Формула 1 тя да присъства не само наистина на екзотични места като Виетнам или Обединените арабски емирства, но и в добрата стара Европа. Що се отнася до това дали и защо Виетнам успява преди холандците, просто успяха да подготвят по-добре, по-рано своите документи, своето предложение, да гарантират парите, които трябва да бъдат приведени за домакинската такса. Мисля си, че и холандците ще успеят. Голямата тема за това, защо Формула 1 отива все по далеч от Европа, все по-голяма част от състезанията са в Азия, е свързана с, за съжаление, продължаващата политика от епохата на Бърни Еклстън. Голяма част от приходите на спорта да се формират от парите, които се получават за домакински такси. И тъй като поне още 2 години, в крайна сметка, формулата ще продължи да се движи в тази посока, си мисля, а и няма индикат, което не е никак добре за спорта, че Liberty Media ще тръгне в нова посока. Та, при всички случаи, Формула 1, отборите, хората, които работят в нея, в огромна степен се издържат от тези пари от домакинските такси. В Европа все по-малко места, все по-малко държави са в състояние, имат изобщо желание да инвестират и да дават огромни суми пари за това да имат състезание от Формула 1. Просто тъй като цените на билетите са изключително високи, следващото им дигане вече ще бъде абсолютно невъзможно. Да организираш състезание, от което да получиш единствено и само приходите от присъстващите на надпреварата хора, при положение, че трябва да дадеш една изключително голяма сума на Формула 1, става все по-трудно. И затова писти като Силверстон, като Хокенхайм, СПА, Монца до някъде успяха да закрепят за сега положението, но никой не би искал да дава подобни суми за надпревара, която в крайна сметка не носи приход и на този, който организира. Просто бизнес модела е добър само за едната страна, не е добър и за другата страна. В същото време страни като Виетнам, страни като Бахрейн, които искат да станат световно популярни и са готови да платят огромни суми пари, това е държавна политика, както и в Азербайджан, готови са да дадат огромни суми пари, за да организират състезание, на което да дойдат някакви хора, те почти не се интересуват от това какви са приходи.